Разбития престъпен канал на граничния пункт Дунав мост при Русе за трафик на мигранти. Операцията е била проведена съвместно от криминалистите в Русе и дирекция вътрешна сигурност при МВР, съобщиха от окръжна прокуратура. Дейността на канала е била следена в продължение на няколко месеца, а при задържането на участниците са се включили служители от отдел антикорупция в Румъния. Именно на територията на Гюргево са арестувани организатори и участниците в групата, както и превежданите от тях мигранти. Разследва се и участието на служител на гранична полиция, за когото се предполага, че е подпомагал трафика. Българските власти са образували досъдебно наказателно производство. Разследването се осъществява под ръководството на районна прокуратура Русе. При претърсването в жилищата на организатори и участниците в групата са намерени и иззети големи количества наркотични вещества и пари в брой. Предстои извършването на допълнителни разпити, изискването на документи и назначаването на експертизи. Определения първоначален срок за разследване от 2 месеца.